първо добър ден да кажем на всички, които евентуално ще видят това интервю. Нашата фирма участва в Агра. Това е второто събитие като представяне на нашата фирма за 2015 година. Първото беше борсата за семена в Добрич. Това е второто събитие. И ние сме така радостни, че клиентите, хората, които посетителите на Агра, проявяват много голям интерес към това, което предлагаме, а именно семена от пшеница. Може би някои предполагат, че времето е твърде рано и че ние избързваме, но искам да ви кажа, че добрият стопанин винаги подготвя своите решения много предварително или взема своите решения много предварително, а не когато проблема чука на вратата. Нашата фирма успешно вече реализира част от своята семенна продукция в други държави от Европейската общност, за което така сме горди, с което сме горди, защото това е вид признание за това, което ние можем да произведем и да предложим на, не само на българския земеделски производител. Доброто в случая е, че иновациите, които влагаме в производството на семена и в тяхната заготовка, водят до това, че дори в трудни моменти, в трудна обстановка, каквато беше миналата година, фирмата успя да заготви изключително висококачествени семена, отговарящи на абсолютно всякакви европейски изисквания и категории. Ние предлагаме семена първо размножение, предлагаме и базови семена. При желание от страна на клиенти, които биха желали да произведат високи генерации семена, ние може да предложим предбазови. Тоест, генерации, които не се търгуват, а се използват само за размножение. Защото това вече го правим за българския пазар, защото има реален интерес и от фирми, земеделски фирми, които имат интерес от други държави от Европейската общност за подобен вид партньорство и производство. И за това го съобщавам по този начин на българските земеделски производители, българските земеделски фирми, да им подскажеш, това е една ниша, която те могат да използват. За новия търговски период 2015 година нашата фирма ще предложи 4 сорта първо размножение и базови семена, български меки пшеници, зимни сортове, именно сортовете Енола, Ласка, Ивета и Фактор. Съвсем накратко искам да охарактеризирам тези сортове с няколко думи. Сорт Енола е популярен, изключително популярен, известен сорт в България. Затова, защото той има една характеристика, ако трябва да я направя с една дума или с едно изречение, а тя е добиви при всякакви условия. Гарантирани добиви при всякакви условия. Това изречение говори достатъчно за сорта и го обяснява от началото до края. Сорт Ивета е изключително висококачествен сорт, с много стабилни добиви в годините, но най-важното е, че в хубави или в лоши години, сорт Ивета поддържа и пази изключително високите си показатели, които има. А това се дължи на много прецизната генетика, която е направена, използвана при създаването на сорта, съответно и резултатите са такива. Ласка е другия изключително пластичен сорт. За него няма, той е много висококачествен, макар и от втора група, много висококачествен, но сметка на това е и много пластичен и приспособим към всички условия. Това е сорт, който не се страхува дали температурите в страната или в района, където сега ще бъдат, зимните температури ще бъдат и ще паднат до минус 20 или минус 30, с или без снежна покривка. Затова, защото сорта е изключително приспособим за ниските отрицателни температури. Там при него нямаме измързване, нямаме нищо. Той реализира винаги стабилен и добър добив. Или на последно место, сорт Фактор. Това е сорт от
от сортовите с висок потенциал. Затова, защото те имат даденостите да задоволяват нуждите и потребностите на фермерите, които биха желали да произведат изключително висок добив, като показателите, които те преследват, не са определящи. Или искам да кажа, че това е един от най-високодобивните ни сортове, който може да даде добив, неподозиран дори в сред земеделските производители, че е възможно да бъде даден. Тези сортове имат още едно предимство, още една особеност и характерна черта. Те не са много претенциозни към азотното торене. Тоест, ние ги наричаме, че това са икономични сортове. И като такива са доста по-рентабилни за българския земеделски производител. Това в днешно време е много важно, изключително важно, предвид на постоянно ниските изкупни цени на произведената продукция и непрекъснато увеличаващи се разходи за производство на пшеница. В близко бъдеще нашата фирма ще изкара на пазара и нови селектирани, чисто нова селекция, нова генетика, сортове, които в момента са в процес на размножаване.